Тази година в Международната научна конференция участват около 300 учени от 4 страни – България, Русия, Канада, Албания и Турция. Те ще изнесат доклади в 8 научни направления – медицина, екология и морски науки, природо-математически науки, технически науки, ветеринарна медицина и животновътство, аграрни науки, обществени науки и педагогически науки. 90 студенти и докторанти тази година са заявили доклади за участие. Тази година е посветена на 65 години от създаването на Мини Марица Изток. Причината да посветим нашата конференция е, че ние работим с Мини Марица Изток. Първо, те са наш колективен член. И второ, работим с тях и даже в моето експозе в тържествената част казах, реализираме на практика. Значи те са наш колективен член, но това не е най-важното. Важното е, че ние работим съвместно и реализираме връзката бизнес-наука на практика. Без декларации. В момента работим по 2 европейски проекта с Мини Марица Изток, с екологична насоченост относно корекцията на река Съзлийка, което се изисква. Свършихме един проект и септември месец ще почнем нови 2. Което означава, че ние имаме една стабилна тенденция на съвместна работа. Не е инцидент. Което за съюза на учените е изключително ползотворно, тъй като това дава възможност на нашите хора, членове на съюза на учените, а също така на колеги от Тракийския университет и от близки градове, да се включат в тази научна дейност. За партньорството си със Съюза на учените в Стара Загора говори изпълнителният директор на Мини Марица Изток Андон Андонов. Като изпълнителен директор на най-голямото дружество в България и едно от най-големите дружества, позволете ми от името на моите колеги да ви пожелая да развивате науката и постигате върхови постижения във всички нейни области. Като представител на търговско дружество, което се занимава основно с производство, искам да ви уверя, че ние сме отворени за внедряване на научната мисъл в нашата дейност. А тя е много всеобхватна, като се започне от отчуждаване на терени, археология, изземване, откриване на въглища, изземване, насипване на отработени терени, рекултивация и, разбира се, това е съчетано с мащабно строителство. Мини Марица Изток имат голямо бъдеще, подчерта Андон Андонов и подкрепи това с цифри. Запасите към 1 януари 2017 година възлизат на около 2 милиарда тона. Можете да се представите 65 години милиарди 300 милиона, а сега имаме запаси около 2 милиарда. Така че комплекса Марица Изток за мен има бъдеще много години напред. Във втория ден на конференцията, дистанционно онлайн, ще се включат научни работници от България, Канада и Турция.